Най-добрата песто паста с пиле! Приготвяме да заври водата за пастата и си започваме пилешките филенца, които режем през средата и ги начукваме добре, за да станат крехки котлетчета. Започваме панировката. В една чиния слагаме брашно, сол и черен пипер, в друга 2 яйца и тайната съставка горчица. В трета чиния си слагаме панко панировката, босилек, червен пипер, чесън на прах, черен пипер и пармезан и каквото друго си искате. Потапяме си месцето първо в брашното, после в яйцето и накрая в панировката и го печем на 200 градуса за 18 минути. Слагаме пастата да ври за 11 минути. И подхващаме соса. Изливаме сметаната и 2 скилитки чесън, песто, ако може да е прясно, ако не, не. Разбъркваме, добавяме си пармезан, колкото сърце ни иска и накрая слагаме и пенето в соса. През това време си вадим пилето, омазваме го добре с подправено доматено пюре с риган, поръсваме с моцарела и го слагаме в фурната, за да се разтопи. Най-накрая е време за плейтинга. Режем месото, слагаме си паста, добавяме го отгоре, поръсваме с босилек и пармезан и глезем сетивата. Това ми е любимата паста, просто нямам търпение да